останем на вълна митични герои и да си поговорим за това, вярват ли българите в заговори, в конспирации, в такива окултни теми. Защото Ина Чочева ни среща с Капка Георгиева, която се завърна преди няколко дни от Брюксел на един фестивал на българската култура, където тя представи своите книги. Нека да я чуем. Не спираш да твориш. Съвсем наскоро представи най-новите си книги за Дънов и Ванга в Брюксел. Беше много добре. Огромен интерес имаше в българската столица. Това е един фестивал на българската култура, която се провежда всяка година благодарение на една българска режисьорка, която от години живее там, Златина Русева, и на съпруга й, който е продуцент на фестивала, Любомир Георгиев. Огромна зала, около над 200 души имаше българи. В Брюксел си разбрал и за таен подземен град. Разкажи ми повече. Вървейки по улиците с Любомир Георгиев, стигнахме до съдебната палата, която била в ремонт години наред. И го попитах, много така мирише на река в Брюксел, всъщност има ли река. И той казва, да, има, но тя е подземна река и се нарича Сена, като в Париж. И казва, тук легендите разказват, че когато се е строила сградата на съда, масонското братство я е строило върху тази река. И там имало тайни проходи под земята, които водели към паралелния град Брюксел. И всъщност, че там заседава световното правителство. Може би Европейския парламент е построен в Брюксел, за да може да има връзка с това подземно правителство, както според теориите на конспирациите управлява света. Та ти самата вярваш ли, че наистина масони могат да управляват от сърцето на Европа, от Брюксел тайно? Скоро видях една карикатура, която представляваше една лепсовинна маса и около нея седят мъже в черно, както сме свикнали да ги виждам от филмите, и в центъра на така председателското място седи един извънземен. И си спомних, че бях гледал един документален филм, в който министърът на външните работи на Канада преди около 10 години от трибуната на техния парламент съобщава до кога ще крием от хората, че на Земята има 5 извънземни раси. Мислихме после с сина ми, че и Европарламент е под формата на летяща чиния и има нещо много така мистично. Според теб, по-трудно ли вярват българите в паралелния свят, в така мистични герои, отколкото чужденците? Няма българин, който да не ми е казвал, че някой от родата му се е срещал с Ванга. Ето, както се оказа, и ти си кръщелница на Ванга. Означава, че няма как да отидеш до Петрич, до Рупите, да чакаш месеци наред и да не вярваш в това. Няма начин още да танцуваш Борисовата градина и да не вярваш, че този танц, тази паневритмия на Дънов ще те изчисти, ще направи по-духовен. Българите вярват, понякога не признават, защото се притесняват някой да не им се подиграе. Ето и сега в София тече огромен ремонт. Надявам се, че когато свърши, тогава ще видим една друга картина. Ще ни се разкрие София по начина, по който Фердинанд е строил мистично. Той е бил наричан Жълтия цар. Затова е докарал жълтите павета от Виена и е бил изключително голям мистик. Дори когато се ръкувал с някой, после си е заравял ръкавиците, не е давал директен допир. Аз не знам дали е проверявано какво има под Народното събрание. Има гробище, проверявано е. И дори съм чувал, че не са го изнесли. Било е такова турско гробище на края на града и че заради това там има много лоши енергии. Много древен град, много катакомби има в София, които също скрият тайните си. Аз какви неща разбрах за моя роден град. Да. Не знам дали тази река, която минава отдолу под панела, каква е, но сега стана ясно на всички защо всъщност ние сме 5. Да, да. Ние сме по един представител на извънземната раса на Земята и затова сме 5. Ти на кои си? От коя раса?
Тайна. А на мен не се изясни, впечатление, че и масата е малко така като летяща чиния. Не, липсовидна обаче. Това е нещото, което имаше някаква разлика. Какви летяща чиния си виждал? Това как прилича на летяща чиния? Никви не съм виждал, честно да ти кажа. А на мен не се изясни, какво са видно, които се случват в Народното събрание. Мисля, че това, което е под него... Това е една стара теория, да, че турско гробище е имало долу под парламента и заради това енергията е лоша. Аз си мисля, че в България ние винаги търсим някакво обяснение в масони, в вселенски заговор, в конспиративни теории. Някак си се опитваме да предадем отговорността на такива чужди влияния, защо не ни върви или защо не се получават нещата, но ви предлагам да поговорим за това веднага след рекламите. Сложна тема, хайде след рекламите. Преди рекламите захванахме голямата тема за конспирациите, да, масоните, тайните заговори срещу пирамиди, България. Случаи. Да, пирамиди, фараони. Аз усещам присъствието на такива в нашето студио, така че моля те, много внимавайте. Усещаш ли? Усещам. Доди ли ти? Тигър говори ли? Доди ли? От всякъде. Аз самия вярвам в два персонажа. Такива и това са Турбалан и Баба Яга. До... Изпиро вярвам от тя. Да, Изпиро вярвам. Да. И в още един Никос Енас. 21 има един такъв в Гърция, той е друг. А той е, той е гръцки. Между другото, ние се шегуваме, но действително има хора, които най-вече вярват в конспиративни теории. Вярват, че наистина има някакви световния масонски заговор, световния еврейски заговор. Да, които управляват в иллюминати. Просто си от край време това нещо. Българин, според мен, обаче също е доста суеверен. Самия факт, че разни врачки, баячки и понякога откровенни шарлатанки заблуждават, да, в повечето случаи. Изцяло. Тоест, имаме го някакси. Това може би защото не искаме да повярваме, че съдбата до голяма степен е в наши ръце, че човешкият живот е функция на това, което правим. Това е като че ли някаква утеха, но факт е, че много врачки има, много магиосници. Даже слушах сутринта, гледах един репортаж за една 80-годишна баба, на която едни мошеници са изели близо 30 000 лева, като са и казали, че тя е омагьосана. Омагьосана е земята там, която има в двора. Омагьосани са и животните. Ще бъдат омагьосани и децата си. И горката 80-годишна жена си е дала почти цялата пенсия. Продала си е животните, продала си е земята. Останала е безпукната стотинка на тези мошеници, за да й развалят магията. Много странно, има че такива драстични случаи. Българина по принцип казват една част. Казват, че са силно религиозни, че вярват в Бог, че вярват в Исус Христос, че така. И от друга страна вярват и в такива окултни и разни други работи. Винаги е хубаво да отидеш при някоя врачка, която ти погледне на кафе и ти каже спокойно, от другата година започва за тебе цветя и рози и т.н. Така че в един момент трябва да все пак да си едем сметка за какво да, на какво да вярваме да и къде е смисъла на нещата. Аз но пък винаги е, да, винаги е добре, когато знаеш, че нещо може да стане ей така изведнъж и да се обърне всичко, дай Боже, към добро. Да, по принцип интерес към окултни науки, към теософия си съществува от край време. Хората смятат, че някъде има някакъв така виш разум или някаква мъдрост на света, събрана някъде. Има и философски дълбочини в подобни вярвания. Въпрос е да не е шарлатания, т.е. да се търси философския смисъл, стремежа към духовно усъвършенстване. Още това търсят Атлантида хората. И вигат, оп, намерихме, ама... Освен философския смисъл, според мен трябва да се търси и здравия разум. Да. Защото аз не съдя хората, всеки има право да вярва в каквото, каквото прецени. Ако искаш, вярваш в Бог, ако искаш, вярваш в суеверия, ако искаш, имаш си някакви ритуали. Това си е нещо изключително лично, но наистина прекалено много шарлатани експлоатират това нещо, експлоатират, защото никой не отива на врачка от хубаво. Обикновено хората отиват, защото са преживели някакъв тежък момент, защото са изгубили вярата си, защото преживяват криза някаква. И изключително гадно, че страшно много хора се възползват от слабостите на,
населението, за да профитират. Да. Факт е обаче, че има личности, които са обявени за феномени и до сега е необяснима дарбата, която те са притежавали. Става дума за Ванга, става дума за Вера Кочовска. Действително, те са дори научно изследвани, просто някаква особена пророческа дарба, която те са притежавали. И може би това кара хората да мислят, че съществува нещо необяснимо. Освен това, всички тези жени, за които говоря, са притежавали безспорна лечителска дарба. Така че трябва да признаем, че има и нещо необяснимо. Може би лечителската дарба, може би казвам, е както лечителските способности на хомеопатията. Аз, да речем, се възхищавам от хора, които се лекуват от хомеопатия. Значи аз изпивам, образно казано, почти тази чаша вода и аз в един момент се почувствам по-добре. Това е прекрасно, ако можеш да завъртиш в главата си така нещата, че да... Съществуват някакви енергии, ние не можем да го отричаме това нещо и да се правим, че сме единствени нали, в Вселената. И сме най-силните и могъщите. Не, между енергиите и врачките няма някаква връзка. Знаете ли, по отношение на лечителската дарба, тъй като ставало дума, че моя баща беше известен лекар и още Ванга, когато беше жива, тя вижда някакъв проблем. Сега дали е знаела имената на известните лекари, не знам, не мога да кажа, но куп хора, които отиваха при Ванга, тя не е тръгвала да ги лекува, а е казвала, защото при баща ми идваха много хора, които казваха, Ванга ни изпрати при вас. Което грешно аз се казва, го приемам че тези хора правилно, лекуват, да, те не че лекуват, ти може да, на смисъл, може да ти изпрати при лекар, при специалист, който и все пак, ако си говорим, да, малко да се отдалечихме нали, в посока врачки, ако си говорим за масонски ложи и такива неща, аз винаги се сещам за един от любимите ми филми Широко затворени очи. Да, и някакси така си представям, че се събират тези хора така и беседват. Беседвате, добре казано. А ти много правилно каза, че основният проблем на всичко това е, че хората се втурват при врачки, само когато имат някаква... Кога да отидеш, ако нямаш... Само да се доизкажа, да. А същото и с религията. Хората се обръщат към вярата и към религията, само когато имат огромна нужда, а това не трябва да е така. Ти трябва да си благодарен постоянно и да си вярваш постоянно, а не само когато има някакъв сериозен проблем. И тогава избягваш такива неща. Значи... Когато вярата ти е достатъчно силна и устойчива. Искам аз да разчупя този стереотип, че хората ходят на врачка само когато им се е случило нещо, имат проблем. Аз и моята най-добра приятелка отидохме на врачка и всичко ни беше наред. Искахме да чуем някакви неща, дали ще ни се случат някога, защото нашите родители се съмняваха. Ами, то не може постоянно да ти каза, никой няма да се ожени за теб, никой няма да се ожени за теб и накрая почваш да се съмняваш, някой ще се ожени за мен. Аз мисля, ти си на 22-3 години тогава, така ли? Как не си спомниш, като шла си на врачка да ти кажа, дали ще се омъжиш и не помниш. Аз се шегувам малко, не сме отиши директно и кажете ни сега, ние ще се омъжим. Не, просто отвори се възможност, бяхме на място, където в този окръг има нещо, ние си казахме, айде правим го, да видим сега. Не си спомням какво ни каза. Нещо, много бяха общи нещата и аз лично очаквах да ми каже, утре е така, после трябва да направиш това, след 2 години ще бъде това. А то беше тотално не това, което аз очаквах.